А защо си ги пазите? Не ги паза, по-скоро работя с такива материали, че чисто нови, още вечерта са вече в този вид, по-добре да ги използвам до край. Вярно ли е, че така в кухнята се обличате много? Абе, верно, защото обичам да готвя и готвя всичко общо взето и готвенето ми е като риболова. Като влеза до тенджерата и мозъка ми спира, забравям телефони, забравям адреси, имена и тогава нещо се концентрирам. Явно, понеже от много малък бех сирак без майка и се налагаше да си готва. И студентските години, ученическите години в София по квартири. Но по-важното, че изпитвам удоволствие да го правя. Получава ли му се? Да. Винаги. Много рядко не му се получава. Аз готвя страхотно, как получава. И готви екзотични манджи, което... Студентската кухня... Е, студентска. Казвам, че тези години явно така влизах, но моята майка готвише много хубаво. Аз имах една прабаба. Не я каниха в Хасково да прави баклави. Взимаха от селото Хасково специално, като дойдат ини празници, тя да прави баклави за първенци. А това как ви се отразява на двамата? Ами, на килограмите имаш предвид, да. Сигурно зле. На мен ми личи, на нея по-ми личи. Сега напоследък по-добре ни се отразява, защото готви само събота и неделя, през седмицата общо, заето аз гледам нещо набързо да направя. Диети правите ли двамата? И как? Разбира се. Изнервяте ли се, като правите диети? Защото има... Той да. Аз се изнервям, да. Той много се изнервя. Вие... Аз не. Аз съм лакъм човек и ядем ми се... Приятно ми е, обичам масата, примерно, като седна да ми е подредена. Да, е натрупана, така си изобили. И се изнервям, ако няма. 5 години не са много. 5 години брак. А, брак. Брак. 5 години подписахме, не че бяхме по-модерни. А колко години сте заедно? Ми 16 вече. Как започна всичко? Случайно, купон, както обикновено, като... случайно. Всичко. Разкажете ми вие, от женската гледна точка. Ами, както, да, много, много еднакво са всички хора, предполагам. На един рожден ден, на наш общ приятел, случайно се срещнахме. И така, случайно... Беше ли агресивен? Ай, кой мъж е агресивен първия път? Напротив, какво много ви галантен, много любезен. Ми, нищо, след това ме покани на една вечеря с общи приятели негови. И така, уж всичко на майтап. Е, пасейки, пасейки. Да. На майтап. И така, майтапа 16 години. А защо едва преди 5 години изключвате брак? Ми така решихме да... Бе, малко сме... Аз съм на 60 години, леко патриархален. Знам, че семейството трябва да има една форма на узаконяване. Иначе, така малко по-модерната част, то юридически не те поставя правилно в ситуация. Защото крайна сметка аз ще бъда откровен. Един брак е една отговорност, едно подписване също е една отговорност, защото най-големите драми почва при хората, когато се разделят. Когато ти подписваш един брак, това е доказателство, че ти си устойчив. Защото в чисто юридически план това трябва да гарантираш на един човек сигурността му. Винаги идва един по-рано или по-късно смърт. Почват едни драми, те не са само български, по цял свят е така. Затова брака може би е една юридическа форма на узаконяване на това, което двама човека правят заедно. Романтичен ли сте? Оф, аз съм много трудна личност да ви кажа. Романтичен съм, да, аз съм малко така... Романтичен, но не си го признава. Понекога. Доста сантиментален, но не го признава. Напорис, едновременно пък и чувствителен, емоционален. Кой е по-твърд от двамата? Като характер. Абе, май ще се окажа жена ми, защото... Вие ли сте? Напоследък ми дига хурката, така е. Не слушате ли? По-строга. Ми не слушат понекога, нормално е. Министрите слушат ли вкъщи според тебе? Ами, не знам. Ми... Нямам опит. Не ти го и пожелавам. Доста е трудно. Не, трудно стана и в интерес на истината, защото аз имам едно лошо качество. Значи всичко, което преживявам и се случва, го преживявам много лично. Значи това е моята драма. Ако можех като останалите, като свършва работа, като чиновник 6 часа и отивам си вкъщи, всеки проблем, който там съществува, аз го носа вкъщи. Вие месите ли си? Натоварваме жена ми, не, тя е деликатна. Натоварваме, което е тотална грешка, но явно от това много трудно го освобождавам. И става белата и белата като кая бе, просто натоварваме и тя се изнервя. Просто си променихме с 4 години живота. Конкретен пример. Ми дайте. А, примери. Много има... Аз съм от другата страна.
Т.е. от двете страни. От към неговата страна, като негова съпруга и като нормален обикновен човек, като лекар, примерно. Не съм съгласна с някои неща, коментираме ги вкъщи, съответно. Се караме, стигаме до еднакво мнение по въпроса или обратно. Не казваме, да. Окей, стига до тук, аз мисля така и така. И това е конкретни примери почти всеки ден. За вас беше ли грешка, че се захвана с политик? Значи... Той сега направи 60 години, беше тогава на 58 години и смятам, че живота, който извървя назад и времето, което прекара, отивайки на избори, спечелвайки тези избори, това беше естествено и я завърших според мен да стане министър. Пък и се оказа, че 2 години и половина е министър и аз смятам, че е един много добър министър. Ако ми разрешиш, само ще вметна. Преди малко гледах с Илка Зафирова много внимателно интервюто, което правихте. Една прекрасна актриса, разбира се, която не само аз я обичам, мисля, че всички я обичат. Тя каза нещо много интересно. Казва, от 1-2 години младите хора, киното тръгна. Задаваме ли си въпроса, защо от 2 години тръгна киното? Защо от 2 години театрите нямат билети? Преди това 20 години киното беше в състой. Заради вас. Еми, някой. Еми, задайте си въпроса. Не знам заради кой. Как така 20 години... И заради него. Секунда. Как така 20 години нямаше музей в България, сега вече има музей. Нямаше дебат за театър, сега няма... Преди нямаше публика, отлив на публика, сега има. При 2 години и половина се говореше само за това. Трябва да вляза в много... Опитайте се мога, да помислите. Мога, ама не ми се иска. Вие сте сериозно предавани. 2 милиона и половина бяха за... И затова съгласих да дойда, защото... Парите за... кино тази година и миналата година? Най-високите пари от 3 години, които откакто има закон, това да го запомните и това мога да ви дам, откакто има закон за кино, най-високите проценти съм дал в най-тежката кризисна година, когато бюджета ми беше 80 милиона. Такъв не са имали преди толкова малък. Най-големите пари миналата, а тази година плюс големите пари, още 2 милиона и 200 отгоре. Да не... Такива пари никога, откакто това го запомням, аз го казвам и го доказвам. Откакто има закон за киното в България, такива пари никога киното не е получавал, въпреки че съм в тежка криза. Задълбаваме в тази тема, защото трябва да вляза и в други теми, които не ми се иска. Ще кажа за филма с Мишел Бонев, ще кажа за... Не. Какво е на Мишел Бонев? Къде бях аз? Подпалихме. Ама къде бях аз? Бях на... фестивал на киното, а не е на панаир на трактори. Къде е местото на един култур? Колко пари на българския народ похарчих на данъкоплатеца? Нула. Кого закарах? 30 български артисти и 10 български журналисти, които след това мълчаливо затихнаха. Не влезеха в това. Вие за такива неща двамата спорите ли? Спориме. Сега ето вижте, чакайте, дайте, много е хубаво да го изчистим. Имаше ли килим? Имаше. Татяна Лолова, мина ли с Мишел там? Мина. Трима министри имаше ли, които връчаха? Едно е актьор, друго е министр. Не аз. Това, което е мое достоинство, че аз никога в живота си не коментирам личния живот на който и да е, въпреки че знам много. Това е табу, това е едно друго пространство, което както и мое не искам, така не бих коментирал. И не гледахме филма. Върло изкоментирахме, тази жена не я познавам. Един път на снимачната площадка зам министъра ме закара, пожелах им на добър час, отидах от любов към Татяна Лолова. И втория път ги закарах, защото наистина и килим имаше, и награда. Дали филма е добър или лош. Дайте да не я свършим. Изговорихме, но продължава това да седи като една табу. Кого обслужи това? Кого обслужихме? Питам, какво направих? Парите на българите ли изхарчих? Картофи ли закарах? Закарах български 30 артисти, които участват в същия този филм. И Илка Зафирова участваше също в този. Филма обаче е кофти. Това не е моя работа. Аз само ви кажа. Когато влизате в нещо, трябва да знаете къде повтарям, влизате. Като министър. Това има влизам на фестивал на българското кино. Освен това, мен ме интересува шефа на този фестивал, защото сега ще ви кажа нещо. Защото ние сме големи участници в скандали. Ние сме майстори на скандали. Но не сме майстори на реализация. Оставете тази. Български филм по този килим скоро след този скандал няма да мине. Оставете тази тема, няма смисъл. Аз ще бъда още една година, ако бъда една година министър. Това е детската, не ми е детската. Но мен ми е тъжно, че българския крак оттам... Е, когато запалите да на някаква тема за цикли, вие къде се? Какво правите в такава ситуация?
Какво право? Общо взето, точно така се пали пред медиите или пред колегите си вкъщи. Не е точно така, но пак спорим естествено, но по-кротко, доста по-кротко. Опитвам се да туширам нещата. Естествено. Като човек, който се занимава с сърцата на хората, какво може да кажете за неговото? Слава Богу е здраво. Слава Богу, но има други болешки, които се появиха напоследък и които ги лекуваме. Но нормално е, все пак 60 години се започват болешките. Общо взето от всички скандали, едни ядат бомбоните, аз ги повръщам. Горе-долу това се получава. Така ли се чувствате? Не се чувствам, така се случва. Иначе да ви кажа още по-остра дума, но едни екстрите, аз само ги повръщам, защото съм натопан устата. Ето да я ви казах. Защо преди две години ни киното тръгна, ни театъра вървеше, ни музеите заработиха, ни книгите бяха почнати българските се печатат. Нито читалищата получават толкова много книги, колкото сега. Питам ви, питайте, защо 20 години, когато не е имало... Книги се печатаха и преди вас сега, моля ви. Печатаха само на какво ниво, на скви пари. А вашата... 20 години не бяха пускани субсидии за подпомагане на книги. Вашата грешка каква е до тук? Моята грешка е, че станах министър. Съжалявате ли за това нещо? До някъде да, ако трябва да бъда откровен, до някъде не, защото нося много отговорности, защото просто се оказа, открих много други качества. Че съм екипен играч, че мога да мотивирам хората, които работят около мене. Да, единственото боледувам, когато несправедливо бе бъда упрек. Миналата седмица беше тази седмица, в която извадиха ваше изказване от преди 12 години в едно интервю. И вие започнахте да се оправдавате. Не, не се оправдавам. Във връзка с хомосексуалистите. И тук не е точно. Аз не се оправдавам никога. Аз се извиних на тези хора, защото в един момент се усетих. Аз съм имал най-много неприятности от хора, които са големи мъжкари или са правят на големи мъжкари. Всичките предателства са ми дошли от такива така наречените хетеросексуални си. Извиних се на момчета, защото аз наистина в живота си от тях лошо не съм видял. Според вас трябваше ли да се извини? Не, защото според мен тук непочтено е постъпила редакцията на списанието и журналиста, който е направил интервюто. Според мен, защото смятам, че нещо да извадиш от преди 12 години и да го публикуваш сега, има някакъв мотив. Аз лично съм безкрайно обидена и съжалявам за това, защото интервюто беше прекрасно, като изключиме тези 5 реда. Защото заради два реда едно прекрасно интервю отиде в канализацията. Просто се смета. Той измести всичко. Измести просто... целта на това интервю. Имаше много по-хубави неща. Аз казах, неща. Това беше за първи път. А вие се извинявате, защото съжалявате за думите си. За какво се извинихте точно? Аз се извиних за това, че от тези хора аз лошо не съм видял, защото и редно е да се извиня, когато от някой не си видял лошо. Ако забелязахте след това медийното пространство, вие сте журналисти, наблюдавате добре. Когато аз се извиних, тези хора интелигентно казаха, да, приема извинението и се оттеглиха. Те се държаха по-достойно. Ако видяхте отлива от хетеросексуалните, какъв беше това излияние по медиите, ама това голямо клатене, мисля, че някои хора имат много по-кофти характер. За разлика от тази група. Двамата как излизате от всички тези неща? Някъде видях, че внучките са голямата ви страст. Да, все пак. Две деца в съвсем различни проблеми, по-малко, по-голямо. Като дойдат вкъщи, общо взето забравяме за всичките проблеми, които са в министерството, в болницата, в обществото и се занимаваме основно с децата, което е, може би, едно от най-хубавите неща, но, за съжаление, много рядко ни се случва напоследък, защото просто той е прекалено ангажиран. Няма събота и неделя, която да е отдадена само на нас. Колко са големи внучките? Ми едната сега ще стане на 10, другата на 6, на 7. Говорихте ли с едното от детенце беше онзи случай, при който вашия син... По-голямото. За публиката да припомня, детето беше отвлечено, докато беше открадната колата. След това колата беше зарязана с детето вътре. Не, детето беше на третата пряка. Да. Говорили ли сте, дамата, с внучката си за този случай? Не, и тя явно, че така си играла с айпада и не го е усетила по толкова драматичен начин. Да, излезе се от този
колапс. Какво тя казах? Го обясни толкова смешно и толкова сладко, слава Богу, че детето не е разбрало още взето какво става, но понеже колата е потеглила много рязко, а тя е играла отзад на компютъра и е казала, ей, тати, по-бавно бе, тати. И в този те момент са видяли, че има дете, спряли се, отворили се вратата и той излязва. И тя общо взето не е разбрала какво е станало и... Няма страх от тази ситуация. Няма такъв уплах, който би могла да получи, този стрес, който... Осъзна го, но нямаше тая драма на стрес. Не ги хванаха тези хора, които са направили... Колата си я намерихме ние. Да, не знам какво е станало, не ме интересува повече. Като много неща, положиха много усилия, явно така бързата реакция, разбира се, и на МВР, сега трябва да бъдем откровени, явно ги постресна, явно са видяли и чия е колата и как е. И беше оставена на един партий. Кога ви е годишнината следващата? На 21 септември. Ето, ако ни позволите, там ще сме. Да направим едно голямо... Няма да е кръгло, ще е 6. Е, не знам, може... 6, не е малко. За да направим нещо, което така да... Абе, ако не ме изгони от къщи и не ме наби, защото ако ме изтърпи... Ако ви изгони, няма да го направим. Още една година, ако ме изтърпи, да и носа от Министерството негативите на Министерството къщи, защото нейното е голям героизъм, между другото това, да. Героизъм е като човек като мен. Благодаря ви много за гостуването и на двамата. Хубава неделя ви желая. Това е финала на предаването ни. Ако имате интересни истории, знаете да ни пишете непременно, за да можем да ги разкажем. Сега останете с програмата на BTV. Довиждане!